رحلت إلى بحار العشق حلمي أضم لروحي الحراء يداه أعانق طيفه فأهيم شوقا وحبا زاد في قلبي نضاه ولكن حارت الأشواق بينا ولا أدري عيوني هل تراه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, уважаеми братя и сестри мюсюлмани. Без никакво съмнение, човек, който е научил науката фикх и е разбрал, той не е намерил нищо друго, освен добро в неговия живот. И също така, този човек записва своето име в ислямската история с златни букви. Обаче, относно превъзходството на факахчиите над останалите хора, има предадени два хадиса. Относно достоверността на тези хадиси, между хадисолозите има разногласие. По-голямата част от хадисолозите казват, че тези хадиси са измислени, а друга по-малка част от тях казват, че тези хадиси са много слаби. А сега нека да разгледаме и тези хадиси. В първият хадис, който се предава от Ибн Аббас радиаллаху анхума, се казва, че Расулуллах алейхи салату вассалам е казал следното: фақихун ешедду аля шейтани мин елфи абидин. Какво ще рече това нещо? Тоест, за шейтана е по-трудно да заблуди един факахчия, отколкото 1000 раби на Аллаха азза ва джал. Както споменахме, относно достоверността на този хадис има разногласие. Имам Тирмизи, рахметуллахи алейх, относно този хадис казва следното: този хадис е гариб или странен и ние знаем този хадис само като предание от кой? Именно от Валид бин Муслим. Саджи, рахметуллахи алейх, относно този хадис казва: този хадис е мункер или порицан. Ибн Хиббан, рахметуллахи алейх, относно този хадис казва, че е измислен. Ибн ал-Джаузи, рахметуллахи алейх, за този хадис казва: този хадис не е достоверен, че е предаден от Расулуллах алейхи салату вассалам. Това са думи на Ибн Аббас радиаллаху анхума. Но Равах, знаейки или поради грешка, е изпратил тези думи до пратеника на Аллах алейхи салату вассалам. Ал-Ирaqи и Сехави, рахметуллахи алейхима, относно този хадис са казали следното: сенада на този хадис или веригата на предавачи на този хадис е слаба. Шейх Албани, рахметуллахи алейх, казва, че този хадис е измислен. И когато помислиме малко върху думите, които са предадени в този хадис, и ако вземеме, както казва Ибн ал-Джаузи, рахметуллахи алейх, че тези думи не са на пратеник на Аллах алейхи салату вассалам, а това са от думите на Ибн Аббас радиаллаху анхума, и помислиме върху тях, то наистина ще видим, че е много по-трудно да се заблуди един факахчия, отколкото един обикновен раб на Аллаха азза ва джал. Защо ли? Защото факахчията, както казахме, факахчия е онзи, който е изучил и научил науката факах по най-добрият начин и заедно с това този факахчия е разбрал тази наука и е проумял. И по този начин този факахчия знае всичките доказателства. И когато този факахчия се сблъска с дадено дело, което не е от исляма или което е бидат, то този факахчия много лесно може да разграничи тези неща и да каже това е бидат и да го отхвърли, и да каже това не е от исляма и да го отхвърли, защото той знае доказателствата. Обаче обикновеният раб на Аллах азза ва джал или обикновеният мюсюлманин, който не е факахчия, то той няма способността да разграничи кое дело е бидат или нововъведение и кое не е. И по този начин шейтанът, нашепвайки му
на този мюсюлманин, той мислейки си, че върши добро дело, може да изпадне в дело, което е бидат. Също така имам Ал-Мубарак Фури рахметуллахи алейх в своята книга Тухфатул Ахвади, разтълкувайки този хадис, че за шейтан не е по-трудно да заблуди един факахчия, отколкото 1000 раби, казва следното. Наистина, заблуждаването на един факахчия е по-трудно за шейтанина, отколкото 1000 раби. Защото факахчията не приема заблужденията, които шейтанинът ги нашепва. А напротив, той ги отхвърля и той приканва хората към доброто. И той приканва хората да изоставят тези нашепвания на шейтанина. И по този начин е по-трудно за шейтанина да заблуди факахчията, отколкото обикновеният раб. След това имам Ал-Мубарак Фури рахметуллахи алейх, продължавайки, казва следното. Също така, винаги, когато шейтанинът разкраси сладострастите в сърцата на хората, в факахчиите, то факахчиите усещат това разкрасяване на тези сладострастия и те знаят как да ги премахнат от техните сърца и ги премахват. И по този начин този опит на шейтанина остава не като друго, освен като един провал. Но обикновеният раб, и сега нека да обърнем внимание на това изречение на имам Ал-Мубарак Фури рахметуллахи алейх. Той казва, но обикновеният раб може да е в ибадет и в същото време да бъде обвързан с въжетата на шейтанина и той да не знае. Субханаллах. Защо? Защото обикновеният раб понякога не може да разграничи бидата в религията. И мислейки се, че върши добро нещо, той се обвързва с въжетата на шейтанина и той не го усеща това нещо. И поради тази причина, моля Аллах Азза ва Джал да ни стори нас да бъдем от онези, които усещат нашепванията на шейтанина и им противоречат. И моля Аллах Азза ва Джал да ни стори да бъдем от онези, които са научили науката в фикъх и са я разбрали. Също така, имам Шаукани рахметуллахи алейх в книгата си Фаваидул Меджмуа е извадил друг хадис, в който се казва, че Расулуллах алейхи салату вассалам е казал: нито един раб на Аллах не е по-добър от друг, освен с науката фикъх в религията. За шейтана заблудата на един факахчия е по-трудно, отколкото да заблуди 1000 раби. Всяко нещо си има своите основи, а основите на тази религия е науката фикъх. Този хадис също така го извадил имам Даркутани, имам Таберани и Ал-Хейсами в книгата си Ал-Меджмуа. И имам Ал-Хейсами рахметуллахи алейх казва, че в сенеда на този хадис се намира Язид бин Ияд, а той е лъжец. Други от хадисолозите са казали, че този хадис е много слаб. Но въпреки това нещо, когато ние се обърнем към тези два хадиса, дори и да са измислени, както казахме, първият хадис, както е споменал Ибн Джаузи рахметуллахи алейх, това са от думите на Ибн Аббас ради Аллаху анхума. Дори и да приемем, че това са думи на Ибн Аббас, че за шейтанина е по-трудно да заблуди един факахчия, отколкото 1000 раби, то ние виждаме, че в тези думи има част от истината. Защото, както казахме, факахчия, който е научил науката фикъх и е разбрал, то той много добре може да разграничи кое дело е от исляма и кое не е. То той много лесно може да разграничи кое е бидат и кое не е. И по този начин факахчиите, когато видят, че дадено дело е бидат и че дадено дело не е от исляма, те излизат против него и приканват хората към доброто. И приканват хората да изоставят този бидат, защото те нямат абсолютно никаква полза от него. И когато един факахчия
усети нашепванията на шейтана в неговото сърце. Той знае как да предотврати или как да прекрати тези нашепвания на шейтана и го прави това нещо. И когато един факахчия види, че шейтанинът започва да разкрасява дадено дело на хората, за да ги накарат да изпаднат в този бидат, отново този факахчия става и излиза против нашепванията на шейтанина и против разкрасяването на шейтанина и приканва хората единствено към доброто. И приканва хората към пътя на Аллах Азза ва Джал и към сунната на Мухаммад алейхи салату вассалам. И моля Аллах Азза ва Джал да ни стори от последователите на неговият пратеник. Саллаллаху аля сейдина Мухаммад. Ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.